Здравейте! Аз съм Мария и работя в сферата на красотата, или по-точно, аз съм фризьорка. Днес искам да разгърнем често обсъждана тема, а именно защо грижата за външния ни вид не е повърхностна. Много често чуваме от хората, че външният вид не е най-важното, което е напълно вярно, но то е първото нещо, което виждаме сутрин в огледалото. И ако това, което виждаме още в началото на деня ни кара да се усмихнем, денят ни тръгва по съвсем по-друг начин, положителен и усмихнат. Грижата за косата, за кожата, за себе си, това не е суета, това е акт на внимание. Да отделим време за себе си, да си кажем заслужавам. И точно в тези малки моменти, малки жестове към нас, когато срещаме косата си, когато си пръскаме от любимия парфюм или просто обръщаме внимание на себе си, ние възстановяваме връзката с себе си. Няма малки жестове, когато става въпрос за грижа. И не става дума само за прическата, става дума за отношението към нас. Повтарям го, за да го запомним. И ако днес не ти се прави прическа, не го прави, но го направи в деня, в който наистина ти се прииска. С усещането, че си важна за себе си, за деня си, за живота, който носиш. Има нещо красиво в това да се грижиш за себе си. Не защото трябва, а защото искаш. Защото го усещаш като жест на любов. А ако случайно си от хората, които не са свикнали да го правят, не са свикнали да се грижат за себе си, искам да ти кажа нещо важно. Не е нужно да има специален повод или някаква конкретна причина. Просто започни с нещо малко. Срещвай косата си с повече внимание, сложи си фибата, която си забравила, че имаш. Или просто си позволи да се видиш с по-меки очи. Не чакай да се почувстваш готова. Понякога действието води до усещането, а следствие усещането до промяната. Грижата не винаги идва от желание, понякога идва от нуждата да си припомним, че го заслужаваме. И точно тогава тя действа най-силно. Ако това видео ти е напомнило за теб самата, да спреш за малко, да се замислиш и да се усетиш, значи сме на правилното място. Ще се радвам да сме си спътници в тази грижа. Тук няма състезания, няма правила, няма трябва. Има само пространство, в което красотата е движеща и е начин да се свържеш с себе си. До скоро, с още малки жестове, които носят усещане и са със смисъл.